Майка ми за първи път в нашия канал. Само да критикувам много зле и това крайната част на видеото. Никога не го правя добре както трябва. Никога. Ела по-към камерата, че ме бира. Винаги е адски зле. Йоана се чуди 5 часа какво да каже. Не Виж знам, сега. трябва да обработят интрото да става добре. Не, интро Не се казвай. Не се. Добре, де. Сега. Не съм аз инфлуенсъра. Тъй, че имам право да не знам, но тя не знае. Тя не знае инфлуенсър. Такъв инфлуенсър се седем в луната. Между другото, ще дойдем на финала на къщата на инфлуенсърите, като участваш. С Кали, като участвам, да. Бабата си. Да. Аз вече почвам и аз да ставам известна. Ето е Камелия. Да. Кими! Да. И тя ще става известна. Не, Значи, не заслужавам, 8-3 не заслужава да тичам след него, да трябва да тичам след мене, тъй че аз няма да се качам. Окей, аре, чао. Чао! Остава. Айде, Йони, чао. Чакай. Кажи ни, ела. Ела, моля те, добре, спирам, аре. Така, Камелия реши да си тръгнем. Чакай. Ей, е там. Да, Камелия реши да си тръгне. Не иска да стане известна. Да. Върви към нас. За мен критиките, за нас по-скоро, критиките не са... Критиките са градивни. Да, хора, мисля, че в сряда ще дадат микрофоните. Или в петък. Така че за следващото видео ще сме с качествено аудио. Или не точно. Защото са от Тему. Но не ме интересува. Видеята ни ще са качествени. Така, видяхте коя е Камелия. Разбира се. Айде хора, сега се подбирам. И ще отидем на плуване. Ще вловим от трамвая. И нали знаеш, че моето има... Да, отиваме да вземем микрофоните сега. Да, и отиваме директно на урок. После ще минем през... Да окам ли или ще ми я правят продуктово? Имаш два. Имам това. Да, имаш два микрофона. Как така? Не го казвам. Нали по това са? Хора, после ще минем през един магазин да вземем лампички и гирлянди. Не нося. Нали, аз студим, аз си ходете. Не знам как ходи така. Аз замръзвам. Аз съм свикнала. Защото аз миналата година зимата, като бяхме на село, бяхме на двора и то вали сняг. И аз с първочетка ми под потници и правим водна битка. И аз съм свикнала. Най-яка жена за канала ни. Чакайте, аз се такова да критикувам. Няма да я дръжте, снимайте. Предишния. Чакайте, може ли за малко? Предишния влог. Искам да поддържам. Ма виж камерата, че точно просто. Не. Не мога повярвам, че в момента влогвам. Само да кажем, че не е част от Y2K и никой няма да бъде част от Y2K. Да ме учат как да държа камерата. Как да ви държа ръката. Айде си. Ще те убият. Мобилфокс. Дали, че мога, защото нищо не се чукате. Такова аз мога като изкусно, така се чува. Добре, това ще го... Няма да го обработвам, няма да го обработвам, защото даже пак ще пиша както беше в миналото видео. Не стигате с на гости, ама и ми изчупите.
Телефона? С кога ще снимат? Като не няма да снимат. Има в един магазин, сега ще спрат, за да го кажа. Какво искаш за Коледа? Аз предпочитам да ми подарят някакво преживяване за Коледа. Или някакво следатно преживяване. Много забавно. Не знам. Окей, аре, бай. Никси. Бай. Чао, йо. Покажи си кичурите. Значи аз се бояди са... Кажи с какво? С тепче. Аре. Ай, ние да ходим на урок, защото се закъсняваме. Буквално има 10 минути. Имам още толкова път. Тук трябва да спрем да Ако искате, вземем една папка. айде да правим... Айде да направим анбокс на микрофоните. Даже остатъка от видеото ще снима на... Остатъка от видеото. Не с го закрива бе, Соф. Ама аз видях! Остатъка от видеото ще бъде с микрофоните. Окей, хора. Надяваме, че ще успеем да ги свършим. Не бе, то просто го пъхаш в буксата на телефона. Пак може и нещо, някакво трошка да сме вземали. За 13 лева 2 микрофона. За сигурност ще е буклук. Ама дано да работи поне за 2 седмици. Защо след 2 седмици? Какво? Поне. Ще имаме коледен влог, който и двете ще се снима отделно, как прекараме празниците. И да, тогава няма да ни виждате заедно. Окей, хора, ще седим, когато сме на урок. Не, следва. Не, всъщност може и на Когато урок вземем да микрофоните. почнем, да. Ара. Кале, чакам. Измръзвам. После ще ходим до едно магазинче, дето е... Ръката ми е по-добре, беше супер червена от бадминтона. Ще ходим да си вземем Лампички. Да. И Панда каза какво се снете сега. Хора, трепери ми ръката, извинявайте за лъжи качество. Си взема сърфистиката. Тогава, айде. После ще анбокса от работа на него. Айде. Приятели, взехме някакво неща. Ще да не показвам маркаче. Че после ето тия лампички. Супер кют. И украса и кораб. Можехме да хванем трамвая. Ами, ти без това... Не, айде бе. Сме наблизко. Ние сме наблизко. И така, хора, класата ли са? Микрофоните са тук, буквално са в джоба ми. Чакай. Утре ще ги донасяме тия украси в училище в класната стая. За да доукрасяваме. Защото днес направихме охата. Сори, че държа за хора телефона, така просто да ги извадя, да ви ги покажа. А микрофоните? Да. Това са белите. Да, взех и на брат ми ме помоли да му купя едни. И така. Аз имам розови. Ще видите натам в видеото. Виж каква яка кола. Те са. Млъкни! Брат не се минава. Това нищо няма се прави. Ще ви покажем утре класната стая как Безжични. Да. Така ли? Тук нямат марка, така че мога да ги показвам. Да. Ето ги. От Тему. Няма да ни банат за това, че покажем Тему. Ще сложа батерии, защото е с 4 батерии. Да. Това е много. Ама ще... Микрофона? Лампите. Това става за влог. Я? Буквално пише влог. Да. И за лайв шоу. И за интервю. Да, което на нас ни върши всякаква работа. Аз мразя да закачам такива микрофони, затова винаги си ги държа. Да, и аз смятам да си го държа. Трябва да се науча да ги закачам, защото много е неудобно. Да, въпреки че понякога докато правя ревюта може да ми е закачен. Дори когато говорим в влогове ще ни е закачен. Обаче в подкасти можем да си го държим. Хора, очаквайте съвсем скоро гейминг видео на Brawl Stars. Защо тази игра?
но няма да ви издам какво точно ще правим в Brawl Stars. Аз не мога да играя. Аз ще играя. Аз не мога, аз не съм геймър. Буквално, аз съм козубърчето, което обожава да чете. Окей, хора, аре, за да ходят да гледаме, понеже и да... Да. Аз вече съм яла. Аз ще си купя. И на тебе ти да го гледаш. Айде, чакай. Хора, повечето ми видеа са в това асансьор, вие много добре го знаете. Да, микрофоните не са толкова зле. Вие после ще ги видите. Тим дюнерджинцата да се мадионера. Защото умирам от гък, а бях на урок по математика. Здравейте, хора. Да. С розовите смирам, защото сме не снимя телефона. Да, аз както казах съм с розовите микрофони. В момента си прибираме от училище. И те си гледам случай. Да, защото си просто шестицата им, че ще да ми пише двойка. И в момента сме по стълбото. И трябва да внимава да не се прибия. Някаква случайност. Кажете нещо така да се престичаме с химикал на тенето. Да. Ето. Минаваме през охраната, така че се включим, когато сме долу навънка. Да, айде. Върнахме се, отвънка сме. Вижте просто добрата идея. Не се чуваш. Вижте просто добрата идея. Аз си го държа така, защото ми е много по-удобно. И да. Сега на къде отиваме? Отиваме към Левчето. Да вземем гирланди. За класната стая. Да, защото ни трябват още. Няма много яко, между другото, стана стаята с тези лампички. Да. Утре ще ви покажем цялата стая как е украсена. Понеже утре ще украсяме още. Сега спорим кой да обработва. Да. Аз ще го обработим. На мен са ми забранили лаптопа. На мен не. Да, но все пак. Аз го правя по-естетическо да изглежда. Да, обаче ти не режеш там, дето аз се режа. Като миналото видео. Какво? Кой ме гледа? Микрофона! Ма човек не дишам в микрофона. Добре. Добре, сега се чувам. Да. Ще се включим, когато сме... Не, няма да се включим. На Левчето. Да, ще избираме с вас. Хора, много са яки микрофоните. Ръката ми отече. Да, затова ти казвам, че ми да намери на мен ръката, когато сидям. Оу, трябваше да вземеш селфитика. Да, Добре, айде. Чао. Хора, с Лина. Преди малко бяхме заедно. Много стигна от хората ще питат защо съм сега в този асансьор. Защото 50% от влоговете ми са как ходим някъде на уроци, на училище и така. Не ви се виждате ли, не знам. Блинките са ми супер мръсни. Ето. Цялата сутринта. Ще се пирам влога, за да може да се пирам. Ще съм гладна вече. Айде, до после. Благодаря, че изгледахте цялото видео. Ако ви е харесало, лайкнете и се абонирайте, ако желаете. До следващия вторник. Хайде!